Здравейте! Аз се казвам Мария Ковачева, студентка в четвърти курс в Югозападния университет Неофит Рилски, специалност педагогика на музикалното изкуство, факултет по изкуствата. Днес аз ще бъда вашият преподавател. Нека да изпеем любимата ви песен за бързия влак. Тича бързо влака, никого не чака, дето види свирка, весело подсвирква. Ту-ту, ту-ту. Тича бързо влака, вози сто юнака, сто юнака пеят, пеят и се смеят. Ту-ту, ту-ту. Горе на баира, бавно влака спира, влизайте другари. Довиждане и до нови срещи!